Започва поредното издание на Академия ОРВИ, едно онлайн реалити, което показва как се обучават младите хора да станат театрални звезди. Шоуто се реализира с финансовата подкрепа на Община Варна, дирекция образование, младежки дейности и спорт и подкрепя кандидатурата на Варна за Европейска младежка столица през 2016 година. Останете с нас, започваме! В днешният четвърти епизод на Академия ОРВИ ще говорим с нашите актьори за това как се чувстват след като хвърлиха много усилия в репетиции и продължават да усъвършенстват присъствието си на сцената. Те обаче ще имат една много специфична задача – да излязат на улицата и да направят кратки етюди пред хората на различни места в града. Готови ли са за това и знаят ли вече какво ще правят, разберете от тях самите. Минаха няколко репетиции, как се чувстваш? Много добре. Какво ти харесва в академията? Еми, харесва ми, че срещам различни хора, много са различни от тия, с които аз общувам и много е забавно. Има ли нещо, което не ти харесва? Ми не, за момента няма нещо, което да не ми харесва, пък и... О, нали, трябва да има от всичко по-малко. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Еми, долу-горе, да, ще се доизяснят нещата. Коя от ролите до сега най-много ти харесва? Блондинката. Еми, тя е истерична. Ако ни вика, не е нормално. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Еми, хората обичат различни неща. Ще се загледат, ще започнат, ще говорят. Още взето, хората обичат нестандартните неща. Ти ще се притесниш ли? Не. Минаха няколко репетиции, как се чувстваш? Нормално. Какво ти харесва в академията? Ами, харесва ми, че се занимавам с това, което ми харесва. Има ли нещо, което не ти харесва? Няма такова нещо. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Очаквам да са приятно изненадане. Ти ще се притесниш ли? Никога не се притеснявам. Коя от ролите до сега най-много ти харесва? Харесва ми генерала. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Долу-горе. Още не е много уточнено, но все пак. Минаха няколко репетиции, как се чувстваш? Чувствам се страхотно и много ми харесва като идвам тук. Чувствам се спокойно, забавлявам се с другите и се приготвяме за едно, за това, което ще справяме на пиеса. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Горе-долу знам. Имам роля на един ангел и обърквам живота на всички с дистанционно. Има ли нещо, което не ти харесва? Ами, не знам нещо, което да не ми харесва. Не мога да намеря нещо. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Очаквам хората да не се объркат и да избягат. Минаха няколко репетиции. Как се чувстваш? Много добре. Всичко ми харесва. Перфектно се чувствам, като дойда тук и направо, както съм, ако съм заспал, примерно се събуждам. Има ли нещо, което не ти харесва? Да, че сме много малко хора. Колко хора според тебе трябва да има? Ми 5-600 човека. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Все още не знам какво ще играя, защото всеки път играя нещо различно, но все ми е тая какво ще играя, защото мен това ми харесва. Коя от ролите до сега най-много ти харесва? Всички роли ми харесват. Каквото съм играл до сега ми допада. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Както искат да го приемат, аз ще го приемам с усмивка, каквото и да е. Ти ще се притесниш ли? Ами, не мога да отговоря на този въпрос, защото не знам
за самия себе си дали ще се притесня. Но предполагам, че няма, аз не съм от притеснителните. Минаха няколко репетиции, как се чувстваш? Ами, чувствам се добре, ами харесва ми това, че се опитаме да направим от стари класики нещо ново, нещо смесено. Как да го кажа? Да направим много по-хубаво представление, от да вземем най-хубавите неща от велики филми или велики пиеси, да ги смесим да стане нещо по-добро. И компанията ми харесва също. Забавно минават репетициите. Има ли нещо, което не ти харесва? Не ми харесва, че са само два пъти репетициите и само, че са само по 2 часа. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Според мен ще го приемат положително. Защото това е нещо ново. Защото тук в България не се прави така неща. Пред на хората ще им хареса, защото ни път за Варенс, когато бяхме раздавали флайери, просто хората ни ги приемаха, докато им казахме, че за театър ти, като разбираха, че за театър ти, просто се въодушевяха и веднага и напълнихме така залите. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Репортер на име Филип. Той е кръвосърдечен и страстен пушач. Горе-долу се пръчат ролите с истината в живота. Минаха няколко репетиции, как се чувстваш? Ами, чувствам се добре, харесва ми работата с хората, интересна е, има какво да се научи. В смисъл, нещо ново е за мен, защото в принцип правя различни работи. Повечето пъти се занимавам нещо с отрода на комедията, а сега има и по-така драматични. Има ли нещо, което не ти харесва? Ми, май няма такива работи. В смисъл, окей. Както знаеш, ще има едно улично представление. Как ще го приемат хората според теб? Ами, надявам се хората го приемат добре, защото все пак ние сме положили усилия за да го направим. Нали, всеки е работил от себе си, дава нещо. Направил, пречупил го е през призмата си и надявам се хората го оценят подобаващо. Коя от ролите до сега най-много ти харесва? Ами, може би един от кръците. Това също е нещо ново за мен, защото е по-така различно. Има и комедия, има и драма, нещо смесено, което на мен ми харесва. Знаеш ли вече каква роля ще играеш? Ами, знам, че ще играя, нали, дявола, крадец, майстор и май това е. Времето ни отново бързо изтече в сладки приказки с актьорите, които се надяваме един ден да гледаме и на голямата сцена, а защо не и на големият екран. В следващите епизоди ще видите и как се изявяват нашите таланти по улиците на Варна. Ще видите и някои нови попълнения в нашата трупа, така че не ни пропускайте. Академия ОРВИ продължава, а най-интересното предстои.